края на 2020 общината спечели проект към МОН на стойност 2 милиона лева за строеж на нова сграда на детска градина Червената шапчица, като обществената поръчка е обявена през юни тази година. Имаше много желаещи фирми. И в един момент, когато трябваше да се отварят офертите на фирмите, повечето фирми изтегляха своите оферти и се отказаха да строят детската градина Червената шапчица. Продължихме отново поръчката, дадохме нов срок, никой не кандидатства. Опитахме се да възложим на някои от фирмите, които бяха подали документи, и те не пожелаха. Поканихме някои от тези фирми да дойдат на среща, да ги питаме защо. Оказа се, че наистина цените са се вдигнали много и трябва отново да пуснем обществена поръчка. По груби сметки строителството вече възлиза на 2 милиона и 400 хиляди лева без ДДС. И сега пускаме нова обществена поръчка при налично финансиране да започнем да изграждаме нова тази детска градина. Съжалявам, това не беше предвидено, това повишаване на желязото, повишаване на цените на строителните материали, но когато няма така стабилност, така се получава. Мястото се е там на детската градина, нали, говори се в обществото, че ще се продаде, че ще се строи блок, не е там, ще има детска градина и ще има само детска градина. Въпросът е, че даже и със собствените си бюджети, вие виждате, че цените на жилищата се увеличи с около 20-30% и на новите жилища, а ние работим с бюджет, който е определен от миналата година и няма как да заложим повече средства тази година. Предстои да се изготви нова количествено-стойностна сметка и да се обяви обществена поръчка за строителство за обновяването на кварталното пространство в района на улиците Сава Геренов, Средна гора и Дамян Груев. Благоустрояването в района на Скопие пък трябва да започне през тази година, тъй като там са приключили всички предварителни процедури. Като кварталът ще бъде благоустрояван на етапи заради стоеността на проекта, който възлиза около 1 милион лева. И пред създалата си ситуация ще си го финансираме ние с общинския бюджет, който се формира, разбира се, от нашите данъци. През тази година е заложено изграждането на нова улица като продължение на улица Мадаре и да се стигне до блок 19 на улица Скопие. Ще се обособят паркоместа и ще се асфалтира. Ще се изграждат, разбира се, и ВК комуникации, и електрическа комуникация. На втория етап благоустрояването на пространството между блок 85 и блок 19. Той ще започне след първия етап, като следващата година отново в капиталовата програма ще бъдат заложени средства за квартала. Кметът бе категоричен, че въпреки забавянето и трудностите, породени от пандемията, проектите няма да отпадат от строителната програма на общината.